Здравствуйте, нас нафти да го съхраню и да умира, бъдете. Трябвал съм на аутопия, за да имам другара, съм се договорил, и бъдам го лутка. Да и учай кола играл изпред капиро, бъде, бъдете, да нас умрява, бъдете. Йо, бе. Ма какъв добър човек, бе? Изгребал ми прошлен годин, да без ключеви кола, бе. Моемен съм уен. Паща, ако цървена кошуля тера на радост. Паща, па мене ми нещо много и ние жалбате. Фосил, стари от ватрубате. Ю, мука ме вата, бате, до гробли, брате. Вручиново, бате, юдови кучичи за душничари, бате. Мъж ме, маме, вам гъна би, мъж! Каква си свечето узела, бате? От 5 динара. Дай, брати си, че гледай от там, овиче, кажа, гледай какви свечи донели, иди, молим, тузми от 20. Ой, шибицу ние, фам, заслужил бе да му палим, бате, а не да му донесем свечи от 20 динара. Него, бате, съжаливе съм природе, бате, и великодушен съм човек, па ме сви изкорищавай, бате. Ай, брати се, молим те. Комшио, комшике, са учеще, бате. Живота ми са учеще, я да не да мичко мога си поживи още неку годину. Ма не плачам, ме упало ми нещо в очи. Ма нещо ми упало вде. Ма бил много добър човек, ме седи изпред капило, ка каже добър дан. Айде имате си ми обавези, ми ти станемо, мамо. Айде. Тежко дюбре бил, бате. Стока, ай тамо жено, ай на тамо. Жено, треба ли отворя ковчег да га пробуду с колът, за да се не повампири случайно, бате? Айде, комшио. Айде, не се кири се нища, като се смири ситуация, яви се да идемо до кладионко. Айде, отдосма ми. Айде, жено. Ей, било екстра вължито, бате, са циме, че залепи ми се за душу. И цепа 4-5. Него срамота ме било, бате, ово, да питам за рецепт. Ай, пожури. Жено, чуваш ли да лупа нещо? Не мога да се повампирил мичко, бате, нещо се свеци имам, бате, в живота ми. Добро, какво кажеш. Не мога после само да буде као лептирицу, бате.